Ние сме поколението на технологиите. За нас животът може да бъде заключен в онзи дигитален свят, който ни лишава от живата връзка с приятелите, роднините и света. Когато човек се откъсне от делничното и попадне в плен на технологиите, трудно би различил важното и същественото от ненужното. Времето спира тогава, когато по собствена воля младият човек прекъсне живия контакт с другите хора. Технологиите са неизменна част от живота ни. Но когато човек загуби способността да се ориентира във външния свят, идва непоправимото. За части от секундите, времето може да спре. Един човешки живот да бъде прекъснат. Тогава въпросът за мястото на технологиите ще бъде напълно излишен. Отговорът трябва да бъде потърсен от живите хора, които са осъзнали своята пристрастеност.